И Господ каза на Моисея и Аарона в египетската земя, думайки: Той е месец да ви бъде начало на месеците, пръв да ви бъде между месеците на годината. Кажете пред цялото общество на синовете на Израиля, в десетия ден на тоя месец, нека всеки си вземе по едно агне според челядите, по агне на челяд. Ако пък челята е толкова смалка, че не може да изяде агнето, нека той и най-близкият на дома му съсед го вземат според колкото души са на брой, като се смята съразмерно с това, колко всеки може да изяде от агнето. Агнето ви трябва да бъде без недостатък, мъжко, едногодишно. Вземете го от овците или от козите. И да се пази то у вас до 14-я ден на този месец. Тогава да го заколи цялото събрание на израелското общество при вечер. И да вземат от кръвта му и помажат и двата спонеца на вратата и горния праг на вратата в къщите, дето ще го ядат. И през тая същата нощ да изядат месото му, изпечено на огън, да го изядат с безквасен хляб и с горчиви треви. Не ящи от него недопечено или сварено във вода, но ящи го изпечено на огън, главата с нозете и дробинето. Не оставяте от него до сутринта и кост негова не трошете, а останалото от него изгорете на огън до сутринта. А ящи го тъй, препасани през кръста, с обуща на нозе и стояга в ръка. Ящи го набързо, това е Пасха Господня. Аз пък същата тая нощ ще мина по египетската земя. И ще поразя всяко първородно в египетската земя, от човек до добитък, и ще произведа съд над всички египетски богове. Аз съм Господ. А оная кръв ще ви бъде белег на къщите, дето се намирате, и като видя кръвта, ще ви отмина, и между вас не ще има изтребителна пораза, която поразявам египетската земя. И тоя ден да ви бъде за спомен. И не празнувайте като празник за Господа през всички ваши родове. Празнувайте го като вечно узаконение. 7 дни яще безквасен хляб. Още от първия ден махнете кваса от къщите си, защото който яде квасно от първия до седмия ден, тая душа ще бъде изтребена и сред Израиля. В първия ден имате свещено събрание. И в седмия ден свещено събрание. Никаква работа да не се върши в тия дни, освен онова, което трябва всеки му за ядене. Само това може да вършите. Да тачите празник без квасници, защото в този ден аз изведох вашите опълчения от египетската земя. И да тачите тоя ден в родовете си като вечно узаконение. От 14-я ден на първия месец вечерта яще безквасен хляб до вечерта на 21-я ден от същия месец. 7 дни не бива да има квас в къщите ви, защото който еде квасно, оная душа ще бъде изтребена из обществото на синовете на Израиля, било то пришелец или туземец. Нищо квасно да не ядете. Във всичките си жилища яще безквасен хляб. Тогава свика Моисей всички стареи на синовете Израилеви и им рече: Изберете и си вземете агнета, според челетите си, и заколете пасхата. И вземете китка от исоп, потопете я в кръвта, що е в съда, и помажете горния прак и двата спонеца на вратата с кръвта, що е в съда. И никой от вас да не излиза от къщните си врата до сутринта. И ще мине Господ да поразява Египет. И като види кръвта на горния прак и на двата спонеца, Господ ще отмине вратата. И не ще остави погубителя да влезе в къщите ви да поразява. Пазете това като закон за себе си и за синовете си довеки. Кога влезете в земята, която Господ ще ви даде, както бе казал, пазете тая служба. И кога ви попитат децата ви какво означава тая служба, кажете им: Това е пасхална жертва Господу, който отмина къщите на синовете Израилеви в Египет, когато поразяваше египтяни, а нашите къщи избави. Тогава народа се наведе и се поклони. И отидоха синовете Израилеви и сториха, както Господ заповяда на Моисея и Аарона. Тъй и направиха. Около среднощ Господ порази всички първородни в египетската земя. От първородния син на фараона, който седеше на престола си, до първородния син на пленника, който беше в тъмница, и всичко първородно от добитъка.
И стана фараонът през нощта, той и всичките му служители и цял Египет. И дигна се голям писък по цялата земя на Египет, защото не остана къща, дето да нямаше мъртвец. Тогава повикат фараонът Моисея и Араона през нощта и им каза: «Станете, излезте и сред народа ми, както виете и синовете Израилеви, и идете да извършете служба на Господа вашия Бог, както говорихте. Вземете и дребния и ядрия си добита, както говорихте. Идете и ме благословете». И египтяни нудиха народа си, за да го изкарат по-скоро от земята си, защото казваха: «Всички ще измрем». И народът затигна тестото си, преди да възиде. А като ловиха нощвите в дрехите си, взеха ги на рамената си. И синовете Израилеви сториха според Моисеевата дума и поискаха от египтяни сребърни и златни вещи и дрехи. А Господ показа милост към народа си пред очите на египтяни. И те му даваха, тъй че той оплени египтяни. И потеглиха синовете Израилеви от Раамзес за Сохот до 600 000 пешаци мъже, освен децата. С тях излязоха и много разноплеменни люди и дребен и едър добитък, твърде голямо стадо, и от тестото, което изнесаха от Египет, изпекоха безквасни питки, защото то не беше още възишло, понеже бяха изпъдени от Египет и не можеха да се бавят и дори храна не си приготвиха за изпът. А времето, през което синовете Израилеви и бащите им проживяха в Египет и в Ханаанската земя, беше 430 години. След като се изминаха 430-те години, в същия оне ден, през нощта, излезе цялото опълчение Господне от египетската земя. Това е нощ на бдение Господу за извеждането му от египетската земя. Тая същата нощ е бдение Господу за всички синове Израилеви в родовете им. И рече Господ на Моисея и Аарона: «Ето, наредбата за пасхата никой чужденец не бива да яде от нея. А всеки роб, купен със сребро, след като го обрежеш, може да яде от нея. Преселник и наемник не бива да яде от нея. В една къща трябва да я ядете, не оставите от нея до сутринта, не изнасяйте месо вън от къщата и костите й не трошете. Цялото общество на синовете на Израиля трябва да я извършва. Ако пък се постели при тебе някой пришелец и поиска да извърши пасха Господу, обрежи у него всичко, що е от мъжки пол, и тогава нека пристъпи да я извърши. И ще бъде като туземец, обаче никой не е обрязан, не бива да я яде. Един закон да бъде и за туземеца, и за пришелеца, който се е поселил между вас». И сториха всички синове Израилеви, както заповяда Господ на Моисея и Аарона. Тъй и направиха. В същия оня ден Господ изведе синовете Израилеви от египетската земя, според както бяха разделени на опълчения.